Овен с те, ту месинен, с единствените новини Романес, Анди България по Нюз 24/7, месиньом сера на Христова. На 9 юни гледайте изборното студио по Breaking News 24/7, защото гласът ти е важен. Ще отразяваме от цялата страна. Коментари и анализи от гостите ни в студиото. Извънредно блондинката прави избори. И Снежана Христова с директни включвания от ромските махали. Гледайте изборното ни студио по Breaking News 24/7 с мен, Димитър Димитров и Зафина Коцева. Започваме точно в 17 часа. Як жено муло, а до иснерани ме ки руско атака око ярат ки украинско област. Ку удари ки противно станция ки централно част ки област, Сарто Русия чука Украина от речина от ТВН на прицел цивилна бойна действия. Катастрофа камионе се ачили ко центъри на София. Според Онардовия колатове от Хепендека и Нотирен тя чило пала от тунели ки гара по Дуяне, ко Ботеградско утром. Ко моменти на най-информация кай си пострадала Нардовия. На най-ясно са вести о причине с отвижение ко райони си ограничиме. За обикали лентарио паркинги, герена и си линейки ста екипятари пътна полиция. Заметресение щарце от Етрин по скалата на Рихтер сте регистрираме Анди Гъртия. Да вкази си кавел изпрака ко официално сайти ко Европейско средиземноморско центари. От Руси с нерегистрираме Охтовар, Дешта и Штар километра, югоисточната Атина. От заметресение с нерегистрираме в 11.53 Андявина. До Одешо Фьориес, близо Штара промиля алкохоли и вескирера тесте с общинетари полиция. Овс не спириме на проверка, ором си задържиме, тъй ко случай водино без разследване. Пожари по Авлингяско кръстовище Машкар булевард България и булевард Тодор Каблешков. Закана на най-данес е причинение за пожари. Таро кадре са чо ясно кай горящо постройка, тари сграда си най-вероятно магазини или офиси. Ефтажа не си задържиме ко вторично квартали Христо Ботев. Тари акция срещу наркотики, а съобщинен таро МВР. Осте задържиме ки акция ко дуи адреси андо квартали, ко извършиме престъпление ко адреси с няра, кое общое кило с наркотики. Туме олен с Нюз 24/7. Ако харесно туменге да вкасо керас туменге, подкрепи на мен, като последви на мен на Instagram, Facebook и тайко TikTok. Тайте абонирен туме на мари канал и стан до YouTube. На 9 юни гледайте изборното студио по Breaking News 24/7, защото гласът ти е важен. Ще отразяваме от цялата страна. Коментари и анализи от гостите ни в студиото. Извънредно блондинката прави избори. И Снежана Христова с директни включвания от ромските махали. Гледайте изборното ни студио по Breaking News 24/7 с мен, Димитър Димитров и Зафина Коцева. Започваме точно в 17 часа. Thank you.